Запомнете едно, ще ви настаним, ще ви подсуним. Вие трябва да запомните едно, в онази стая не трябва да се влиза. Не трябва. Не. Ами просто не трябва да влизате. Не трябва. Запомнете го. Добре, няма да... Помните! Името ще обясното! Върши това, правилно. Стани. Ставай, чук нещо. Чук нещо, стани. Чук нещо, ставай. Провери, идва оттам. Крали се, само. Къде оттам е? Къде отида ми момиче, бе? Ех, момче, момче! Да не вляза! Наско! Наско! Не е смешно, покажи се. Провери се. Наско! Рали! Наско! Разбира се, дай сега така говоря, ей! Какво става, бе, Фенди? Ела тук се, бе. Как е, пич? Как е карате? Супер. Ела тук малко. Обсъждаме проблемите в къщата. Мислям, че имаме някакви тук духове, откакто викахме вината. Мисля, че чувам гласове в главата си. Човек, не знам, тъс къща е ненормална. Ама е ненормална. Абе, не Ти не знам. се смееш, защото аз чувам някакви такива хахо-хихи. Не, аз не знам, мисля, че изкуквам. Защото стои да върне да чувам някакви гласове в главата си. Много странно неща имаме. Ще ви го обясня защо се смеете. Това е на психическа основа. Психически. Не, психическа. Те Вече за хората тази видяха. деца били умрели. Те ги призовахме миналия път, е? Да. От тогава постоянно... Може, да. И гледай, пак чувам нещо. Абе, той е с минали тук иначе. Да провериш, ще проверя баш, Защото са били стерени убийши, са били, ама те умират хора. Кофя, намери ли нещо там? Абсолютно нищо, трябва да се прегледам. Са глупости, аз лягам там, не знам. Да, и аз тъкмо трябва да тръгвам. Добре хора, айде аз ще да се починете и тръгвам с него. Е, хубаво. Ама айде, защото закъсня. Ще видим някой слънчев ден. Айде, аз ще ви спратя там. Айде, чао, ви, чао, да, чао. Айде, чао. О, айде, аз лягам. О, ари, аз. Ай, ликаш. Айде. Сега ще ходя съм вижте. Че 25 минути сигурно се измия там. Добре. Айде, конш. Лека нощ. Ще подготвя. Айде, чао. Чао, чао. Айде, конш.
Елоне, момче! Елоне! Това вече шърба! Ходи! Оле, ти! И за теб ще се върна! Оле, подявам. Истина ли, не знам. Ало, полиция! Валентин, има обиец в къщата! Къщата край реката! Моля те, аз спешно да твоите вратата, не знам какво става стаята, не мога да знам. Отивайте. Господин? Полицията ли е? Господин, къде си? Стаята! Господин, тя съм. Какво е станало? И така открих трупа моята квартирант в банята. Така ли, господин, успокойте. Да отидем да проверим. Не мога Страх да ме. повярвам. Нали сте? Когато влязахте, не видяхте ли в банята има кърви Не, и труп? то тук няма никой. Това е невъзможно, как? Но, господин, тук няма Ще никой. се видях, имаше един старец, който мяваше на дял коне. Не, тук няма никой, господине, съжалявам. Дайте да затворим криминалист. Ще отида да проверя, да видя навънка в къщата, да ми е останало нещо. Аз не мога да кажа психи, аз съм трябвало да звъна на другите квартиранти. Моля те, проверете хубаво, аз съм в стаята, не мога да излеза. Добре, господине, запазете самобута. Господине, обадите на другия ми са квартирант просто. Господине. Ами си тата дореш не му пио! Къде си мислиш? Сега му тега да приспада малко! Бано! Бано! Бано, къде си? Бано! Ако това е някакъв майтап, ще съжаляваш, вярай ми! Какво по дяволите? Бано, къде си? Момче, виж да госта тут с твоя приятел! Момче! Ела тука сега! Не мога!